Общината, и това не е първата работа на общината. Второто нещо, което общината излезе срещу и не отговори, е това, дето не ни пускат на ялата да отидем на плаж. Нали? Искат ни нотариален акт, едва ли не да ни показват. Ама няма, има. Това е нарушение на закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Добре, дайте да се върнем на фермата сега, пък... Дайте да говорим. Аз ви казах преди малко, че единственото нещо за развитие на района е да има някакви инвестиции, да има някакво движение. Аз не мога да разбера, вие искате нещо да се случи с селото, пък не искате нищо също време да се случи. Се развива туризъм. И докато имаше преди 5 години само едно место, в момента има хора, които дават сгради под найем, къщи под найем и така нататък. Има хотел, има ресторант, има не знам какво си. Значи, някой тук ви казва за 3 кръчми. Не е въпроса за 3 кръчми. Значи, въпросът се свежда до това, аз го казвам така, стройте си рибни ферми, ако щете в центъра на Добрич. Ако щете в центъра на Каварна. Тогава Цонев да даде в центъра на Каварна да си направите фермата там. Да остават тук това, което е защитено, пак го казвам. Това е защитено от закона, наречен резерват Яйлата. И всяка промяна, и той не може еднолично да ви даде разрешение, без да иска разрешение от съответните инстанции. Вижте сега, може ли да кажа, кмета не дава разрешение, Общинския съвет е дал предварително съгласие за преминаване през общински имот. Главният архитект ще даде разрешително за строеж само единствено, когато са представени всички разрешителни документи от компетентните органи. Това са РИОС Варна, Басейнова дирекция, РЗИ. Без тези документи никой няма да... Две предавания правиме. По този въпрос. Две предавания правим по този въпрос. Боре, искаш ли да чуеш какво ще ми говорите? Никой няма да им разреши да стартират някакво строителство, без да имат всички разрешителни документи. И как е разрешено прокарването на тръби? Това е предварително съгласие за преминаване. Предварително. Което значи, предварително? Предварително. Ами това решение там на Общинския съвет номер 136.8 съвсем друго твърди. Точно за това става въпрос. Че не е предварително, а направо, че дава разрешение. Чуй сега. Това означава, че след като РИОС направят своите проверки и установят има ли някаква вреда за околната среда или няма, тогава вече ще се вземе окончателно решение. Тоест, предварително Общински съвет, не кмета на Каварна еднолично, Общински съвет, предварително дава своето съгласие едва ли не за проучване, РИОС да проучат. Не е такова решението. Как да не е такова решение? Не е така за предварително. Говори ви го сега и не ви диктувам да дори конкретно да ни пише за предварително. Общината е дала някакво съгласие за преминаване през собственици имот. Ако пак казвам, няма положително решение от РИОС, разрешенията съответно за заустване на отпадъчните води от басейнова дирекция и РЗИ, самото инвестиционно намерение няма да се реализира. От тук нататък няма да има каквото и да било преминаване. Аз ви го казвам ето го. Акт номер 38 за държавна собственост. И пише отдолу. Изключителна. Не е на общината. Общината я предоставя правото да управлява и стопанисва. Сега ние говорим за конкретен имот, който не попада в границите на защитената. Как да не попада? Попада в границите на... Това го казва пак компетентния орган. Това попада в резервата Яйлата. Компетентният орган е Националният институт за паметници на културата, който дава разрешение в местността Яйлата да се строи един кой. Трябва да чукаме на друга врата. Не, ясна картината. Това е просто така. Значи, вие сте... Не гледайте само екологията, а гледайте и нещо друго. Защото това село печели пари за общината благодарение на местността Яйлата, а не благодарение на рибената ферма. И ще печели пак от това нещо. Това е безспорно. Така, това е безспорно. Общината е получила 2 милиона и 200 хиляди лева за ремонт на Яйлата. Боре, къде отиваме в резорт? Не, чакай малко сега, къде отиваме? В момента сме се събрали да Ама пише Яйлата
Античната врата на Добруджа, античната врата. Добре, искам да задам един въпрос. Това е в археологическия Искам да задам един въпрос. Според мен просто бъркаш нещата. Това е в рамките на археологическия резерват. Не ги бъркаме, ето ти ги граници. Айде отиди и изчисли. Кое да изчисли? Къде са границите и къде не Него са? то е казано, то е описано. Ма то е описано, точно че е описано. Ето, тази карта е направена по Проблема е на описано. друго място. В момента Проблема е, че спорим вие, за неща, като които инвеститор, просто трябваше да дойдете още на в самото 100% начало, може да кажеш, тук пак да съберете хората и да кажете, Аз го доказвам и с чакайте, че вътре ти Варна, като вземеш да строиш някъде, нали съседите там пак трябва да ти разпишат. Проблема беше, че трябваше да дойдеш да кажеш, господа, аз смятам и да го покажеш ето нещо, смятам, тези снимки, професора трябваше да дойде, защото, чакайте, общината, те са стъпали, те според общински съвет, те са стъпали за трябваше тогава, тези снимки, тогава да ги преди една година назад, примерно, да ги пуснете да покажете на това. Защото до днес тук минаха всякакви преписки, слухове, че тук ще се преработва риба, ще се транжира, ще отпадъците, мръсната вода, която ще се преработва, нали? Както ти, щом се двама знаеш, Родопа едно време тръбата как течеше. От тях регистрирано и хората очакват това да се случи. Има възражение. Има възражение срещу този строеж специално за наистина, европейска работа. Но ние днес научаваме, че ще се продава жив калкан. Ние сега научаваме, че ще се продава жив калкан във вода и се изнася. Ние до сега всички слухове, преписки, статии, че ще бъде тази морска вода ще се преработва и водата ще отива. Нали така да помниш Родопа, Варна, тръбата къде падаше? И това нещо постъпва и общината е длъжна в едномесечен срок да отговори. Хората се притесняват да не миличи насам да го не наричат. Нека да се изслушваме да не е да говорим. До кмета на община. Ние сме подготвили един отговор, който е представен на председателя на Общинския съвет. Защото той вече не ви е отговорил, не мога да ви кажа. На 29 Уважаеми дами и господа, Борко може да го оставим по утре. Да прекъснем този спор. Ако трябва да пишем на Министерски съвет, до Министерство на екологията, да протестираме, обаче тук да изясним каквото може да изясним. Искам да кажа, че тази тема в никакъв противовес на туризма не е. Напротив, дори може да помага на туризма. Нали, винаги ще има риба по всеки и дори в забранителния сезон и т.н. Аз искам няколко думи да кажа. Вижте, той как да отговори като собственик на тая земя, като цялата земя е парцелирана и вие даже не знаете какво се строи по-нататък там. Смисъл такъв, вижте ги парцелите. Те са вкарани, те са вкарани в опия. Ние знаем какво се строи. Ние знаем и как се строи. Ама мисълта ми, че тя е парцелирана. Как ще е резерват? Искам да попитам, ако толкова е в противовес с туризма, примерно бъдещата рибна ферма, какво ще кажете за сондажите нефтените, които са на 200 метра от там? Айде кажете, нефтени сондажи, какво помагате на туризма? Те нищо не пречат. Що фермата ще пречи? Тия сондажи, с извинение, дават вода и на каверна. Тези сондажи нефтени дават не само на нашето село, а и на каверна, и на Шабла, и на Добрич дори. От нефтения сондаж вода за... Да. Имаме един въпрос. Имаме над 200 вододайни сондажи. Понеже се оказва, че вие сте собственик вече на този парцел. Да. Въпросът ми, кога го купихте парцела и от кого го купихте? Дали от общината, дали от... Не, от частно лице съм го купил. От частно лице? Да го купя, да. Първото ми беше направя проучване, попадали в някакви зони забранителни. Допитах се до всички възможни инстанции, до където можа да се допитам. И тогава го купих. Аз не съм някой... И тогава това не бяха ли парцели за земеделско? Не, парцела има ПУП от 2006 година, мисля, че и от 7. Кой беше ПУП? Подробен устройствен план, който ти казва как можеш да строиш, без да питаш никой, ни комшия, ни съсед, нали? Там е отредено, да. Така, аз сега да питам нещо, понеже сега въпросите на Борито, те явно, както казахте, трябва на друга врата да се отнесат. Ето сега ние започнахме разговор с господин Стоянов. Значи, както ви казах, тази среща
ще бъде много по-добре да се направи примерно преди година. Трябваше да дойдете ето с тези планове, с тези снимки и да кажете на хората: дами и господа, мислим да строим такова и такова нещо. Хората ще да ви разберат. Защото вие идвате, нали, малко постфактум, защото до вашето идване тук ние чухме какво ли не. Ние чухме, че ще се преработва риба, ще се транжира калкана, ще се консервира, ще има отпадъци, отпадни води, едната тръба, нали, ще дърпа чиста вода, с която ще се преработва тази риба, от другата тръба ще излиза мръсната вода, отработената вода. Така, ние всичките до днеска си мислихме това. Нали, за производство, от производство до преработка, нали, разликата не е много голяма, защото ние не знаем каква е вашата идея. Така, и ние веднага си представихме едно вонящо място, защото тук температурата лятото е над 40 градуса, едно вонящо място на риба, ветровете духат постоянно от север към селото. Тук нямаше да се стои, нали, така очаквахме. Така очаквахме и тази бистрата вода, която се вижда тук по тези снимки, вече мислехме, че няма да е същото. Така, затова нали, селото така малко е настръхнало. Сега, ако вие гарантирате, нали, че, както каза, нали, професора, сега ние точно за това го записваме това нещо, защото, нали, тук са вашите думи, че водата ще бъде по-чиста, тази изходната вода ще бъде по-бистра от входната вода, че няма да има миризми на риба, че няма да има мръсна вода, че няма да пречи на туризма, на плажуването. Както ви казахте, ето сега преди малко казахте една приказка, искам да си я помните и следващите години, че за селото ще има винаги калкан, дори в забранения сезон, за който може да го аплодирате. Да, да си го подаде, не да не подарят. Така, това вече е съвсем друго. Извиня, калкан ще го хвърля през оградата, нищо да събира. Да, и наистина и това нещо, защото не винаги всичко върви по зелена светлина. Ще има и, предполага се, нали, брак, такива неща. Тези неща наистина ще се изхвърлят ли на сметището? Не. Там трябва да задължително се подписваме договор с работващо предприятие, да се извозваме както... Сега, вие както сте от Варна, така и аз съм от Варна. Да. Така, аз сега мога да ви покажа, мога да ви заведа в село Слънчево, там където фирмата Хикс направиха по европейските стандарти месопреработваща такава фирма. Мога да ви покажа къде е сметището, къде вони, къде мирише. Мога да ви покажа на други места във Варна, къде е така пак по европроекти направени неща. Къде е по-българен? Да, точно така. Къде сме се разминали с европейските. Къде сме се разминали с европейските директиви. Това са въпроси. Защото, нали, сега ние приказваме едно всичко, нали, с пречиствателните станции. Ние всички, както знаем, дори пътя към Ада бил усеян с добри намерения. Да не стане така, че нали, сега говорим едно, Европа ще ни разреши само при такива условия, всичко трябва да мине през пречиствателни системи и накрая да го развалим за икономия. Абсолютно навсякъде, абсолютно навсякъде. Писмо, което дойде тук. Аз, ако искате, ще го прочита, защото спориме и с госпожата, която е за екологията, нали? Какво казва? Площадката попада в периферията на защитени зони по Натура 2000 Калиакра, Кода и комплекс Калиакра, Кода. Така. Фермата се изгражда по традиционните строителни методи. Тя се състои от бани за рибата, причина така. За целта ще се използват доставни апарати и съоръжения и малки количества строителни материали. Бетон, цимент, арматурно желязо. Така. През строителния период ще се генерират незначителни количества отпадъци от бетон. По време на експлоатацията ще се образуват смесени битови отпадъци, утайки от пречистване на водите и разделно събрани отпадъци от опаковки. Значи, това е в основата на нашия протест. Разбирате ли ме? Това намерение. Ние тогава, като протестирахме, аз затова го казвам това нещо, когато протестирахме и когато написахме до Министерски съвет, до РИОСВ Варна, до Министерство на околната среда и водите, до Института за паметници на културата и така нататък, нямаме от нито едно
нещо отговор от нито една служба, включително от община Каварна. Нали? Само от мен. И от вас нямаме. Това е... Ето, и до вас писахме. Становище на експерта. Ама и до вас писахме, и от вас няма. Това е вашето намерение. Това е намерението, което ни подбуди до 29. Аз съм отговорил с становище на експерт по РИОС. Ама къде сте отговорили? Еми до общината, може би и до пестото, пък съжалявам, ние лично се обърнахме тук жителите на село Канабряг. Имаме становище на наш експерт по РИОС, който ми приготвя документация. Съжалявам много. Значи, това не може... Его, тук стигаме до един съществен момент. Значи това население тук изобщо си е негова работа. Ако искате си направите, понеже е ваш район и понеже има ПУП, значи може да си направите, ако искате, такова за ядрени отпадъци, както пише там един в интернет. Депо за ядрени отпадъци, пък ние, що трябва да знаеме? Разбирате ли ме? Значи тук някой не си свършил работа. И затова ви казах още в самото начало. Тази среща трябваше да се състои през месец май. Това е. Сега сме октомври. Съжалявам, че не е през месец май, но нищо не се случило. Също съжалявам. И затова казвам, аз лично ще се обявя против, защото искам да видя как Институт за паметници в културата ще даде разрешение. Защото едно такова разрешение е дадено от община Каварна, седат едни бетони долу в комплекса, пак в архитектурния резерват Тяйвата. Нали? Аз ви казах, че не попада в архитектурен резерват. Ако попадаше, нямаше да дадат да се урбанизира по този начин, да се парцелира, да се направи ПУП, да се урегулира. Нали? Той нещо е правено още 2006 година с процедури. От 1989 година е този резерват, който не е променен, а е потвърден. Има ли още въпроси по фермата, на които не ако няма това нещо да ви го дам. Там в тези въпросите, които имате, ако има неотговорено, да отговори. Значи разбрахме становището на част от жителите на хората, разбрахме тяхните въпроси, разбрахме становището на уведомили ли сте евентуалните, да. Има ли изготвена оценка за съвместимост? Имаме на какво отстояние ще бъде заустена тръбата на отходната? Ами, това още не са ми го дали като... Имате обоз, така ли? На дълбоко, защото то не касае някаква битова канализация, че да трябва да е на 500 метра. Може би ще е на 10-20 метра. Конкретни въпроси, ако имате, наистина ги задавайте, за да може конкретно да си отговаряме, да не влизаме в излишни полемики, встрани да се... Тя работата е ясна и да врещим и да не врещим. Кой ли ни пита нас? Това е това. Аз ако беше така, аз съм тук, нали? Аз съм дойдох. Защото искам да има мир и спокойствие, нали? Не искам да ми кажа, че нищо не е редно и искам да направя. Ако беше така, нямаше да съм тук и ще да я пускам писма или хора въобще няма. За това ви казвам, просто нямам доверие на институциите, включително и на вас, защото тази среща трябваше да стане първото нещо, което се изисква за овоз, за мовоз, съгласието на жителите на местото. Ние сме пратили възражение в съответния срок и до нас отговор няма. И там не мога да кажа нищо така. И това там не можете да... От нас трябва да тръгне всичко. Да ни убедите в правотата си, аз за това казвам, аз тия документи не съм ги събрал, не са ми паднали от небето. Аз може ли аз да кажа нещо? Аз също съм тук от част от екипа. Значи, между другото, 2006 година, когато сте дали, примерно, община, когато е дала разрешение там за ПУПа, тогава се трябва да казвате, че не искате да се урбанизира тая. Кой не е питал? И аз просто това нещо не го знаем. Ние сега идваме тук съвсем добронамерено да обясним какво искаме да направим. Значи нищо... А вие искате престъпници да не да. Не ви изкарваме престъпници, моля ви. Няма такова нещо. Ние не искаме и с вас нито да се караме, нито да такова. Само казвам, че това нещо е в нарушение на определени изисквания. Не било в защитена комплекс Калека, било в защитена зона. Ами в защитената зона къде? Протестите, които чувате, не са протести срещу вас, а протести срещу институциите, които... 190 метра сграда, бетонно. Мога да ви предложа едно официално писмо до директора на РИОС Варна, като посочите номера на имота и по възможност картен материал,
да зададете конкретни въпроси. Какво точно граничи въпросния имот, къде точно попада и просто за вас да имате една достоверна информация. Кого да го дадем? До директора на РИОС Варна. На РИОС Варна? Да. Че той не е получил нашето възражение. Не, с конкретния въпрос. С конкретно. С кое конкретно? За да изчистим спора къде точно попада този въпросния имот. Дали попада в границите на защитени зони и в кои, и дали попада в границите на защитената местност. Мога ли да ви предложа нещо на общината? Да го искате от Общинския съвет, да им изразите желанието и настояването на хората от Каварна, да направите едно специално заседание, ако трябва, и да отидат нашите хора, няколко души, най-добре запознати за всичко, и да говорят с тях така, наместо да си пишем писма, те мълчат, писмото отива в някоя кошча на някоя секретарка и никой не отговаря. На едно заседание на Общинския съвет всички тези въпроси, които поставя Борко тук, да ги поставим там и Общинския съвет да се разтревожи малко. Значи, това може да се го направите и вие по ваша инициатива и да искате такава. Не, искаме и вие да настоявате като представител на тук в събранието и поне сте усетили настроенията и вълненията на хората. Това си ваше право, аз не мога да взема страна. Не, ние може да поискаме, вие да кажете, хората настояват. Аз мога да инициирам такава. Аз мога да се представител. Да защитя когото и да било. Ма не да защитавате, вие ми твърдите, че това нещо не е в защитена зона. Самите те го твърдят в тяхното намерение. Те го твърдят, вие ми твърдите, че не е. Но в последствие директора на РИОС Варна каза, че попада само в защитена зона Калиакра и граничи с комплекс Калиакра. Тяхното писмо човек да това, което и пак ще кажа от компетентния орган. Това е от писмото от РИОС. Виж какво са написали. И какво са написали? Че не дават това, докато не знаят какво. Това беше стана. Може да го прочетете цялото, където се почва, може да си направите копия, ще ви дам. Няма абсолютно никакъв проблем. И аз се очудвам, че РИОС толкова време да няма отговор. Трябва да има. Което е другото сега. Аз лично съм дошъл тук и в Каварненския вестник съм подал съобщение, съм написал цяла доказателства, документи за уведомяване на кмета на община Каварна и кмета на село Камен бряг и на засегнатото население. Засегнатото население възразява, госпожа. Доказателство, че засегнатото население е уведомен. И вие имате правото да си входирате вашето. Ами нали възразихме? Ама аз не мога да ви кажа, защо директор на РИОС не ви отговорил. Това няма как да ви кажа. Добре, кмета на общината или Общинския съвет да ми отговори. Аз Общинския съвет не мога да кажа писмо. Няма други въпроси към... Да си ги освободиме хората.